Кажи, защото навънка е там. Здравейте всички добри, аз съм Shadow Gamer и днес играм в Дружба 2 СМП и се прецака първият клип заради... Да. Но аз все пак го продължих, моя. Аз не, защото ми бъднат паузата. Това колко яко изглежда. Ето го скелета. Там горе има някаква мина. Тук гледа. Какъв скелет бе, човек? Никакъв скелет. Тук има скелет, бе, където съм аз. Валя, ще го скъсам, ще го прибия. Да, навсякъде ще... Айде, идви, че ще затварям. Йо. Ще взема кола. Тук. Да, не скелет. Ти взе ли вода? Лава се. Добре. Аз отивам да се купая моето. Ако знаеш колко съм напред. Аз се смяква мина. А, Това е. тук. Малко се опнахме. Ние. И съвсем малко сме се опнали. Не знаете. Ние се опнахме, защото иначе не можем да отваряме честове и да слагаме неща на земята. Не бе, друг смисъл. Че сме си направили брони и такива глупости. Да. Покупахме се в първия епизод. Купаеш ли се? Аз ще ходя нагоре, бате. То се... да спим, верно. Най. Чао, оставам си аз на горето. Ти купаеш ли се? Не, там, знам къде има вода. Че аз вече изгубих ориентация на къде трябва да ходя. Пай, какво няма храна? То и аз нямам. Ама аз не съм гладен. Време моето снимане спря. Вот, ще стане къблостон. Аз ще почна втори път, че моето снимане спря. Четвърти епизод. Четвърти епизод. Забравих да кажа, че сме от Дружба 2 СМП и това е втори епизод. Не знам да съм казал. При мен това е четвърти. Намерих вода и лава. И фак! Лавата тръгна към мене. Папа, нямам нищо Викат спътно. може да се телепортна. Портни се вече. Ето, виждаш ли? Обсидиан. Запуших го в Сайран. Цепни. То долу пак ще има лава, 100%. Искам да взема водата. What? Какво? Трябва да надолу има лава. Да. Надолу има лава, бате. Че ще стъпа при теб. Има лава. А колко е дълбоко бе, човек, не мога да сложи купче. Има лава. Чай. Сложа тук тази лава. Ще взема от водата. Това сега се изкачва, брат. Взех. Бух. Така. Слагам вода. Тук лава. Що става къбълстон, бе? Че как влезна там, бе? Ти ще го запушил. Ще го чупа сайренка. Ще вземем едно обсидиан. Ще
Вой. Вой. Бат герги. Вот тук пълно с обсидиан. Какво правиш ти, младеж? Ай, бахче. Копай си на спокойствие. Да, бе, спокойствие. Как се стресна. Я виж как се прави, сколко няма. Тя съм да знам. Добре, хора, ще отида да видя как се прави на Enchanting Table и ще се върна. Аз съм забравил. Аз забравя. Аз скип. Голд. Какво? Голд. Голд. Така. Добре. Хао. Не на глас. Значи, 2 диаманта, 3 обсидиан и една книга. 3 обсидиан. Да. Не, 4 обсидиан, да. Добър. Обсидиан е нареден като нещо. Като квадрат. Не. Абе ще видя. Аз вече го научих. Ще ми дадеш на мен да го. Мисля, първо да направим недър портал. Окей. Добре, хора, аз видях как се прави. Макар че на мен там ще ми лагва в недър портал. В недъра. Няма това. Колко за сега имаш? 8. Не, аз ти говоря, че като снимам ще мога да погля лава. Няма ти лава. Окей. Какво се ще взима? Аз се първо направим на Enchanting. Книги, моето момче. Отивам да правя симон шугаркен. Май няма. 2 диаманта. Би трябвало да имаме. О, диаманти! Диаманти ли бе? Да. Значи имаме. 4. 5 диаманта. Къде бяха? Тук. Окей. Нагоре. Моля ще да се метна в лава. Готин. Ти си отишъл нагоре. Още диаманти. Я? О, супер! Да, аз да ги изкупам. Аз съм намерил. Ай, пази се, дай! Ти един диамант си намерил. 12 минути. Колко диаманта има за сега? 8. Бачай сега, откъде излизаме? Отдолу идвай. Тук не беше. От тук. Не? Не, Да. от тук. Да. Майко, аз съм на едно бутче. Аз съм на фул. Ти тичаш ли? Не, няма, не може. Аз изобщо не тичам, човек. Аз само си хода. На едно бутче не може да стичаш. Диаманти. В клипа само намерихме диаманти. Нали, човек, представи си, вчера колко време се трудихме да намерим диаманти. Половин 1 час. Аз още някъде 5 минути изпирам. Ох, как цепна! Добита.
Добре. Дай ми сега обсидиана, диамантите и... Диамантите са в честа. Диаманти 4 Така. обсидиан. Дай ми ледър, ако имаш. Леда, баш това има. За книга. Баш това имам, като че ли. Аз не помня как се правеше книга вече. Аз не помня. Така, листа помня как се правят. За какво са ни листа? За книга! Аз мислях такива листа. Викам, вот как правиш листа на дърво. Ате, храна. Май 3 ледър ми трябваше за книга. Айде, храната почва ме убива. Ако искаш... Аз ще ям го търпеш. Фудни са. Да, двамата сме стивите, понеже в 8.8 няма скинова. Има, ако си спрегна. Айде да. Абе, достатъчно диамантите обсидиан. Добре. 2 диаманта. В пълен ми инвентар вече. Така. Само, че книга ми трябва. Ето, аз ще ти фърля пейпер, ако имаш така. Дай ледър. Нямам ледър. Еми, как искаш тогава? Намери крава и убий. Да, това се не знае. Ма ще трябва да намерим село, за да се направим за букшелфове. Що? Не знам. Защото ме мързи да правя книги. Защото не знаеш как. Нали? А? Защото не знаеш как. Не знам. Как? Никой представа. Нали? Но, не, аз се сещам, ама... Аз се сетих. 3 ледър, 3 пейпер, май беше. Ама за книга. Блок. Да, бе се, книга. Не. За блок трябва 3 книги и 6 дърво. Да, за това го знам, за букшелф знам. Трите книги по средата, трите книги по средата и 6 дърво са. Сега ще намеря кокошки. Като сте някой по къщата, че... О, аз тук си намирам храна. Нямахме ли крави, бе? Имахме овце. Тук някъде помня, че бях закопала една крава. И Юда уби. О, да. Юда уби, не помниш. Не, сигурно не съм бил. О, Травин. Равин? Не се телепорти, че знам къде е къщата. О, Още малко ще потърся и това. И се спирам даже и позора. Не знам колко минути е. Но много почне и трети. Да, вакса малко ще да видя. Трябва да има крави. Стил, човек. Това аз ще спирам клиповата, много цепи. добре. На тебе с колко FPS се върви? Мисля с 12-13. И на мене точно с толкова. И да, хора, това е края за епизода и до виждане.